Днес са мачовете от Шампионската лига ден 2. Първият матч ще бъде Галатасарай Копенхаген, който е много интересното при него е, че всички съдии ще са изцяло българи, ще могат да си говорят и да се разбират на български език, което е доста готино. За този матч имам прогноза 1-1, не знам колко голямо зрелище ще е, но ще има 2 гола общо в матча. Минимум 2 гола ще има. Следва Реал Мадрид Юнион Берлин. Тук ще играем на Сантьяго Бернабеу, любимия ми отбор. И мисля, че ще можем да вкараме поне 2 гола на Берлин и да не допуснем, но 2-0 като прогноза не мисля, че е много зле. Да. Следва феновете на Арсенал и на ПСВ Айндховен. Тук мисля, че Арсенал ще бият... няма да е много хубав, готин матч, интересен, но поне ще има гол. В смисъл, 1-0 за Арсенал. Малко странна прогноза. Мисля, че ще стане. Не знам. Байерн Мюнхен Юнайтед. Това може би ще е най-интересният матч за гледане. Тук мисля, че ще има някакво зрелище, както Милан Нюкасъл направиха. 0-0 направиха те, ама какво да се направи? Мисля, че тук можем да направим 2-2 Юнайтед. Не знам, мисля, че можем. Можем. 2-2 Юнайтед, справете се, моля ви са. В смисъл, да, аре бе, 2-2 ще е готин матч. Реал Сосиедад Интер. Този матч е също готин. 2-1 за Интер. Ми е прогнозата според последните матчове на двата отбора. Че е хубав матч. Но 1-2 за Интер не е лош. Брага Наполи 1-1 прогноза. Не знам, мисля така, че ще е такъв матч. Днеска не си давам някакви 5-1 за Юнайтед или нещо подобно, но някакви такива мисля, че ще са горе-долу справедливи резултати. Това видео няма да е като шорт, защото ще е малко по-дълго, но се надявам днеска да има готини матчове. 4 отбора, един срещу друг. Не помня точно кои са, може да ги видите на telefonel.net или ще оставя линк долу в описанието. И също така днеска почва Лигата на конференциите, където първият матч е Лил Олимпия Любляна. Там не съм си мислил за прогнози, но вече са започнали, така че може да ги гледате по Max Sport 3. Аз естествено ще гледам само мачовете на Лудогорец или някои по-интересни мачове от това първенство, но да, поне Лудогорец е в Европа. Малко от сърце поне. Но това ще са моите прогнози за тези 6 мача. За другите 2 мача нямам прогнози, но може да ги видите долу в описанието. И да, надявам се видеото ви е харесало. Може да се абонирате, да лайкнете. Аз бех се възпит. Ще се видим в следващото видео. Чао, чао!